Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Pedo Bear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. А сега, приятно гледане! Имам ли време да ходя в туалетната или си? Не, почваме. О! Пешка Нуги е педо. Не съм педо, за жалост. И Н. Ангелфейс БГ. Българин. Н. Ангелфейс БГ. Ега ти името. Няма да игра. Умря ли бе? Как умря бе? Не знам. Спескаме нещо. Или не знам, то по... Не знам какво стана. Не мога да ти го опиша. Умря преди да сме почнали сериозно. Отидах на онова сансьорчето с двете блокчета. Опитах се да се качва вече беше на вас, скочих на него и това се сплеска героя ми. Да, и мен тука ме е сплесквало между другото. Аз там повече няма да отида, трябва да се сложа едно хигче, тука никога повече. Ох, перото се смени. Ето я другата мечка. Знаеш, каква всичкото ще го кача. И с, включително с паузите, да си убия канала. Няма да едит на нищо, няма да изрежа нищо. Качвам всичко. И канала си да изгуба. Съседите полиция искат да ми викат. От не мога да направя нищо. Даска обратно не съм ходил от една седмица. Съм убийца, бе. Верно. Не, всъщност бяха 3 дена. До средата. Ще стана ядрен физик. Хайде, да унищожиш света ли? Абсолютно. Ще хода в Северна Корея при Ким Чен Ун. Кой? Ще съм полезен. Ще сме си първи дружки. Хора, сбогувайте се с планетата Земя. Ще съм единственият човек, който ще може да напусне Северна Корея. Завинаги. Не съм педо. Аз миналия път май бях накрая точно. Да, се беше накрая последния. То това е последен рунд на тази карта всъщност. О, радвам се. Педотата ще ме хващат още по-лесно от другите. Добре, монстре, дай да отидем на някое много трудно място. То аз няма съм такива. Отишъл при сърчицето. Сърчицето, ама това ти е лесно. Паднах. Чакай, не, аз ще бях... се кача нагоре. Какво направи? Ужас. Сега трябва да ходя да си взема наистина от сърчицето. Ще изям някой! Гледа не съм аз, че ще изгубите бай монстър. Още едно момиче ми даде 600 точки, лов и за теб. Брат, нали знаеш, че хората имат кризи на средната възраст? Да. Ми аз имам па сега. А че и аз съм имал. Нищо ново. Педото идва! Ох! Ние всички сме горе в момента. Я да погледна. Еми да дойде пак да ме подгони само мен. Между другото, виж пак жучка съм. Къде си? Къде си ти? Аз съм най-горе. Ето ме. Минато? А, гаден, мръсен. Къде го видя, бе? Ясно мечок. Ето, точно под мен е. Хода след него. Не ходи точно след него. След него ще хода. Той ще... Тук има камък. Той е толкова брутален, че... Мисля да отира на сърцето да се хилна. Айде, момичето чака да си и Валентинка. Отивай. Има да чака. Дай ми живот, искам да живея. Брат, защо мечката е... Едното педо умря от гравитация, сериозно. Остана само едно. Това мисля, че онова педо, което ходеше под мен е... Внимавай, бягай. Тръгва за тебе. Добре, тръгна към мен. Ще го прескачам. Всички го прескочихме. Не го води насам. Споко. Махи се от тука. Ние горе ще го разиграваме. Аз съм тука. Гледам ви как го разигравате. Спокойно. Не насам, Васе. Смисъл. Не. Аз се махам. Чакай, ще се изстрелям. Не се изстрелях! Изтръпнах. Помислих, че ще ме убие. Но за мой късмет не беше тръгнало зад мен. То седи горе. Мириса на мечка мръсна. Не гони момиченцето, виж го, бе, самотно е, остави го. Остави момиченцето.
Чакай, монстър, ти на това ли си? Аз съм отгоре още. Чакай, а това кой е тук? Не знам, някой брат, друг гледам мечка така гони две момичета. Ай, е, аз че... Да помогна, че то така трябва. Аз съм тяхният рицар на черен кон, брат. Що на черен, шут не е бял. Няма да играе. Добре се справи като рицар. Жертва живота си за тях. Момичета, трябва да сте благодарни на монстъра. Аз ще оцелея този рунд за разлика от предните два, в които умрях точно за отрицателно време. Моля ти се кача на короната. Ах, ако някой ми направи стъпенка. О, педо! Регенерираш сега, гадна мечко. Искаш ли ти дам един букет цветя? Уу, мина през топката. Ивета ми дава още 2000 точки лов за теб! Мерси много! Опа! Мецанчо! Разкарай се от тук, разкарай се. Искам да оцеля поне веднъж. Защото картата ще се смени. Така. Гледаме откъде ще скочи. Бягай! Бягай! 3 секунди! Ще оцеля, няма да ме хванеш. Чао, чао! Този прекрасен момент от моя живот не може да бъде отбелязан, ако не си спи една биличка. Добре, окей. Би трябвало карта да се смени сега. Да, познах. Паралакс, паралакс, монстър е паралакс! Браво. Брат, ако не ме пусне на паралакс, левкам, честно ти казвам. Не съм педо. Отивай на нашето място, червеното и синото, то не е там наскока. Чакай, чакай. Аз не знам на къде ходя, човек. Не сме играли в карта. Помниш... О, аз чакай, помня, чакай, брат, чакай. Като дуанта си. Ми ти имаш малка дуан, бе. Да, но това е малка карта. Леле, перото е някъде около мен обаче. Ти къде си? Отивам надолу, на нашето място. Защо го чувам отзад? Добре, бързо идвай, бързо идвай. Идвам, идвам. Тук съм. Ето. Къде си? Я малко по-назад да се видим. Ето. О, здравей. Здравей. Не знам какво съм, не знам да ни излезе отзад от дупката. Искаш ли като всички изм... Ела отзад от дупката да гледаме там? Не, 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 там е тъпо. Пешо ми даде 1000 точки, лов за тебе, Пешо! Върни се. Пешо ти дадох 1000. Ох, на мен ми дадеха също 1000 извън клипа, ама забравих да го включа, нищо. Яйко, цака е вътре! Е, който с кога не е вътре? Той като види... Ей, тук има по принцип един бък! Чакай, виж, виж, монстре, виж, замръзнах във въздуха, нали? Да, знам го, знам го. Как да се кача обаче, не знам. Е, няма смисъл, перото мога да убие по принцип. А, окей. О, виж, знак стоп. Къде? Човек, тук сме се събрали толкова дъртаци назад, монстър е назад. Избягах, избягах. Аз го прескочих се. А, той идва ли обаче? Не, аз ще сляза долу. Не. А, о, монстър, мерси, той е зад теб. Да ти видим тук. Монстър, внимавай, зад теб е някъде. Не е при нас. Не, не е зад мен. Аз скочих долу и паднах. Не! Този се е качил отзад от дупката! Измамник! Аз то... Не Ох, ме се зарадвах, че съм педал. Искам и аз, на тая карта човек ще ги убия всички! Ако се паднем аз, ти ще бъде най-яко. Стой, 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 Абе, как се качва тук отзад през тая дупчица? Искам да се науча и аз. Не знам за която дупка ми говориш, ама... За черно-бялата дупка. Не за брат. То трябва някой да се закачиш на това. Нещо както онова, като онзи бък е на... Да, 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 да. Не, няма качване, аз се махам от тук, че ще умра. Монстър, къде си? А, на зеления или лавия скок, онзи където... А, перо, перо, педо, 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 педо! Аз зад се мене. Махам. Помощ! Късмет на всички избрани да умрат. Чакай да скоча ли? Нямам избор. Аз ой, другото педо! Човек, аз умирам! Другия скок, Васе. Не умирай. Помощ! Още ли е зад мен? Да, зад мене! Някакъв ме пита да не съм в някакъв... някакъв генг, защото... О! Пишат отказа се! Отказа се! Това беше напрегнато. Опитва се да се качи. Я се разкарай. Майко гад малка мръсна. Изпоти ме.
Претичах цялата карта, човек! Стичат след мене, брат. Ако цака. О! Стичита! Спаси ме! Спаси ме! Здравейте, стичита малки! Мечка! Мои събратя! Значи ние тук сме едни тризнаци и двама близнаци. Две пантери и три стичета. Стичиш за какво животно съм? Абе, този защо няма очи? Не знам, брат, ама аз с който си тук ще си кампа. Хора, вижте! Един няма очи! Този има, този не. Само да кажа, че са ме баннали от чата. Еми, така е като псуваш. Не съм псувал. Ой, момиче ли да е? Момиче, нали знаеш за какво е време? О, монитора е при мен. И другото момиче пак е при... А, не, той е друго. Някакво малко. О, четвърто стичи, коце! Защо падна, бе? Перото му скочи върху главата. Майко! Направи го на пастет! Басе, предполагам, че умираш. Монстър е, предполагам, ще ти щупя главата след клипа. Искаш ли да се пробваш поне? Ма ще трябва да пътуваш чак до тук. Yes! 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 Ей, сега ще ми боли. С Богом, Васе. Къде си се спалнал? Това дължиш да ми го кажеш. Дължиш ми да ми кажеш къде си. Аре, кажи де! На жълто синьото. Започвам! Първа жертва! Да, брат, ама беше афака жертвата ти. Не, не беше афака, беше пред мен и се лигавеше. Беше афака, като ти казвам, че афака. Така. Слизам надолу към любимото ми място. Така. Ох, горките хора. Ще убиеш максимум трима. Мале, брат, колко сме милиарди хора тук. Мрете, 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 гадини малки, мрете. А, така. Ще ти дам един жокер, Васе. При мен има супер много хора. Бързо, бързо, бързо да ги изпреваря на дупката. Той излезе. А, другите няма да излязат. Елате, Сладури. Елате. А, няма да оцелееш. Ела тук. Ела. Васе, Васе, Васе. Няма да ни намери. Така. Добре, колко бих вече? Шестима? Само шестима, сериозно. При мен има повече хора, отколкото кило имаш, така че спок. Ти си на ония другия скок, нали? Не, как съм там? Ах ти. Невъзможно е да съм там. Добре, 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 сега ще дойда. Мале, две минути и нещо. Трябва да ги схрускам, хора. О, момиче! Ще схрускам. Няма да изядеш нищо. О, не, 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 ще изям, ще изям. Котството е при мен, разбира се. Чакай, ще ходя бавно. 15 точки я от сървъра съм, няма значение. Не бързаме. Коце, не се показвай, брат. И аз тук трябва да дадем газ. Чакайте, къде беше? Мислиш ли, че... Аз те прескочих само. Аз само те прескочих. Окей, ти си ме прескочил, а другите няма да ме прескочат. Леле! Леле! Добре, другата мечка къде е? Не знам. Нямам идея. Коцето бяга от мен! Малко коце! Ела бе! Коце? А не, това не е коцето. Ааа, това го убих! Предсака се! Ох, какво правите всички там, бе? Ужас. А, коце, коце, коце! Предсака се! Предсака се! Къде ще ходиш? А, къде ще ходиш? Ам! Айде! Замина. 15 човека съм убил! О, 1000 точки! Мерси, абе, те пич. Това бък, прави ли са го от тука? Добре. Ух! Нямам идея къде може да са другите. А, пинко. Може би пак на онзи джъмп. На големия ли дете прескочи? Да. Може би. Сега ще видим. Може и да може да са там. 59 секунди. Дали ще оцеля трети рунд подред? Докато Васил е педо. 100%. Брат, ти къв си късметлия, че ме прескочи. Брат, ти не знам как ги убите. Как не те прескочи никой? Не! Момиче! Гад малка!
Гад, гад, гад. Абе, ти кой ще прескачаш, бе? Айде, умирай! Васко, Васко, Васко. Нямам време, нямам време. Бързо, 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 20 секунди. Ти си сериозен ли си? 17 човека. Слезе само за мен. Защо слезе само за мен? Не, не си само ти. Оп, той е умря. Не си ли ти зад мен? Не си ли ти зад мен? Не. О, не! Май ще оцеля, май ще оцеля, май ще оцеля. Няма нужда да го прескачам. Само да бягам напред. Гад, мръста, не успях да те убия. Оля! И умря. Yes. Не, не умрях. 18 човека убих. Добре, не е зле. Васе, няма да игра лев към брат. Той ме уби през стена. Това не се... Ох, сега на къде? Брат, уби ме през стена. Защо? Не може да ме уби през стена. А, не, на другата страна е. Ай, влизай, бе. Ти какво си? Аз съм си стич и винаги съм стич. Винаги си стич. Ще ти дам един винаги стич. Аз този път, че хора, чаровам из картата, брат, насякъде. Айде, правим го, айде заедно. Добре, къде си ти? Горе на скока, където висеше преди, където ме прескочи, ла. Добре, аз съм на червения и синия тунел в момента, хора там. Добре, идвам. Скачаме! Самоубийство! О, изкарах си акъла. Чакам те на един от ъглите. Просто чакай. Пиди там, където е скока. Добре, ето. Ще ме видиш. Ето ме. Паси ти, здравей. Окей, айде обратно. Насам. Не бе, къде бе? Монстре, къде си? Аз там идвам. Добре, айде, идвай. Ти ме върви. Айде, върви зад мен. Аз ще бъда твоят пазител. Не спринтвай по това. Прескочи го. Сериозно? Да. Да, ма, мене ме гони. Монстре, мене ме гони, да. Чакай, спря да ме гони, къде си? Не знам. Този защо иска мен. Изтръпнах. Пак ме убиха през стена. Окей, левкаме. Хора, това беше днешния клип. Надявам се да ви е харесал. И може би никога отново няма да снимам на това нещо. Вижте ме как съм умрял, как някаква... Да, няма да казвам нещо. Е, окей. Оцеля много рундове. Какво се оплакваш? Братичко, съм умрял така, бе. Погледни. Погледни. Изчакай следващия поне, докато си приключа мосипедо. Даже се подпира на земята, все едно ме лож... Дайте му аспирин. Погледни, брат. Перото ли беше това? Боже. Да, перото беше, махам с отпаса. Как да махна всичко отстрани, само да ми се виждат героите? Кой бутон беше? Нямам идея. Без да гледам рундове, без такива неща. Как си го правиш в Майнкрафта? Е, това в Майнкрафт става, не тук. Okay. А защо на това място няма никой? А, what? Къде си умрял монстъра? Ма то нали знаеш, че всеки го вижда различно. Да, де. Апи ми даре 1000 точки, мерси много лов за теб. Монстъра, кажи къде си умрял, искам да те намеря. Брат, де да знам къде умрях. Ау. И сега... Монстъра! И не съм... Коцак! Басе. Ай... Аз ще хода просто пак ще ромвам. Няма да... Смисъл, искам да... Басе, това ти ли си? Не. Аз съм в центъра в момента на света. Ела там, където бях умрял. Чай, забравих. Добре, идвам натам. Кажи ми като си там, аз ще отида след тебе. Ами... След 3, 2... Чакай! Ти къде умря, бе? Аз забравих. Помага ти сериозно. А, да, чакай. Сетиски се. Добре, там съм. Нагълчо. Се, не завивай, качи се нагоре по пътя. Май, тия всички бягат, бе, брат. Добре. Ма чакай, какъв път да се кача? То на тук е равно. Върни се! Направата се върни. Да, връщам се, стой. Ето те. Ето ме. Аз ето тук, това ми е новата позиция. Винаги ще хора тук. Тук ще вижда всичко. Перото беше на жълтото, скочи някъде. Как го видя? Ми падна на някъде, не знам, брат. Е, предполагам от тук долу ще дойде. Що ме е паднал? Я стой ти от другата страна. Аз ще гледам. Идва. Бягай. Идва се теб. Искаш ли да вземем ето тук? Мисля, че ще го бейтнем. Не, зад нас е. Аз бягам надолу. Бягам надолу и няма да се качвам на мястото, а ще скоча и ще се върна нагоре. Аз го подминах. Браво на теб. Аз качвам и директно пак нагоре. Потеглям. Ох, тук има друго педо. Чакай. Няма да игра. Окей, хора, това беше края на клипа. Надявам се да ви хареса. Този завърших беше повече от задоволителен. Ох, яле, 200 точки, мерси, пичага. Наистина, помагаш ми с настроението. Наистина, благодарен съм ти. Амин.
Амин. Хора, от сега нататък, който ми дава точки, искам задължително да завършва на 69. Ако не завършва на 69, не ги приемам. Ще ви ги връщам. О! Мен ми дадаха няколко пъти 69. Мале! Аааа! Искаха да ми направят сандвич. Преследваме. Монстре, преследваме. Прескочи го. Аааа! Второто не успях, брат! Не! Защо? Уау! Днес хем имах до някъде късмет. Хем накрая ми куцаше. Все пак, беше яко. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!